Здравейте, аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 18 март ще ви представя анализът на валутната двойка евро-долар. Отново ще почна от седмичните графики. На седмична графика тук в тази валутна двойка няма промяна. В последна вълна сме от завършване на корекцията от историческия връх. Разглеждаме сложна корекция, съответно с W, междинна Хикс вълна, двоен зигзаг за вълна Y. В този сценарий в момента сме в вълна Y от Y. На дневна графика очакванията са ни свързани с съответно развитие на странична корекция на последното падане, когато то е завършено, казвам, тъй като може все още да не е приключило, след което ще последва и още една вълна надолу, която най-вероятно ще бъде и финална за цялото пропадане тук от съответно зоната на 1,40. На по-малката времева рамка, след развитието на страничната корекция, която се разви съответно за междинен хикс, разглеждаме движението надолу като импулс, който може да бъде приключил с последното дъно, което означава, че е в ход развитие на неговата корекция. Виждате, алтернативен вариант съм сложил, че ще се развие флат за вълна 4, след което ще последва пета вълна, тъй като тук структурата го допуска. Последната вълна изглежда по-скоро като с структурна тройка, което означава, че може да се развие експанден флат за вълна 4, последното дъно да е било на B вълна от този флат. По този сценарий очакваме след още едно дъно развитие на корекция на последния импулс и след приключване на тази корекция още един финален импулс надолу. Тъй, че средносрочно за сега очакванията са тук неутрални, т.е. очакваме независимо дали е приключил последния импулс или не, да се развива корекция, която ще остане сравнително кратка и плик. Благодаря ви за отделеното време на този етап.